Здравейте и днес ще снимам трети епизод на Score Hero. Стигнахме до 179 ниво. Играем срещу Амстердам на четвърт финал в Шампионска лига. В първия матч го изиграхме, това е втория матч, този път на Олд Трафорд. Първия матч, ако не се лъжа, свърши 2-2, но не съм сигурен. Те повеждат в 15-та минута, в 23-та правят 2-0. Не! Извинявайте, сега проверих. Първия матч не сме свършили 2-2. Сега трябва по някакъв начин да се успеем да ги изравним. Но мисля, че знам как. Не знам как. Изхъбих едно сърце на празно. Ще пробвам в центриране. Не става. Ще пробвам във вратарския ъгъл. Не. Просто не знам как. Честно. Подадох тук. Ще се наложи да подам отново. Центрирам. Удар с глава. И това е 1-2 на Олд Трафорд. Все още обаче трябва да ги изравним. Няма на кой освен на този да подам някакъв извеждащ пас. Но той седи на едно място. Отново ще опитам да вкарам първия гол по този начин. Ето го, първия гол. В момента разигравам за втория. Нов удар. В 59-та минута Манчестър Юнайтед изравнява резултата и в добавеното време, така наречено Фърги тайм. Ще има ли изравняване на резултата? Всъщност, не изравняване, ами повеждане на Манчестър Юнайтед. Ще има ли хет-трик за мене? Удар! Греда! След това обаче топката попада в играч на Манчестър Юнайтед. С една звезда минахме това ниво, за съжаление. И сега ще изиграем матч в английската висша лига срещу Нюкасъл. Виждате заглавието. Обект на трансфер съм. Все още обаче не знам от кой отбор. На 38 минута. Атака за Манчестър Юнайтед. Извеждаш пас. Това ще бъде ли гол? Да. 1-0 в 38-та минута. Тук ще има центриране от мен. Ето го и него. То обаче е спряно. И започваме от начало. Нова атака. Ще има ли отново извеждаш някакъв пас? Ето го и него. Трябва, за съжаление, да бием. Чак да видим няма ли на кой проблем. Не. Ще трябва да стреляме. Ето удар. Това е греда. Ще достигна ли до топката? Не. За жалост. Какво става? Това просто е едно изхъбено сърце. Да видим сега. Тук може би ще се получи извеждаш пас. Не. В момента аз съм с топката. Подавам. Тук сега трябва обаче отново да подам.
И това вече трябва да е гол. 1-0 отново в 38-та минута. Сега центриран. О, да бия ли, да подам ли? Ще подам за по-сигурно. И отново минах с една звезда нивото. Това трябва да го минем с 3, за да може да дръпнем с звездите. Ние сме фокусирани за този матч, е казал треньора, и дано наистина стане. Сега отново атака за нас, 70-та минута. Тук може би ще има извеждаш пас. Точно така, страхотно подаване за мен. Тук ще стрелям. Ох, какъв изстрел, но спасяване. Но такива атаки явно са много ефективни. Тук обаче няма да бия. Аз ще подам. Вече ще се бие. Удар! Ох, какъв гол. Не, това ниво ще го рестартираме, защото трябва да го минем с 3 звезди. Това отново извеждаш пас. Тук бия... Ох, на колко малко се размина. Има много яд. Че не беше гол. Все пак тази тактика е много ефективна. Не. Ще я рестартирам нивото. За мен ниво минато с една звезда не е минато ниво. Защото накрая на сезона, като ни трябват звездите, не, отново няма аз да вкарам гол. Трябва обаче да стане. Трябва аз да вкарам гол. Тук обаче паса не беше хубав. Тук аз ще бия. И това трябва да е гол вече. О, ето го. Това е гол. За това говорим. 3 звезди. И преминаваме към 170 ниво. О, това е дерби на Юнайтед Ливърпул. Познавам един човек, който е фен на Ливърпул. И те повеждат в 15-та минута. Но това е дуспа за Манчестър Юнайтед. В 24-та минута. Ще мога ли да изравня резултата? Удар, греда. Това просто е да си без късмет. Удар и 1-0. 24-та минута и резултата е изравнен. И това е свободен удар. Какво ще стане след този свободен удар? Асистенция на мен. Удар! И това е 2-1. 88 минута. Страхотно. Страхотно, наистина. Много страхотно. Пълен обрат. Утре ще се смея на един човек. 2-1 за Манчестър Юнайтед. Един гол от дуспа, един страхотен гол след свободен удар направи резултата 2-1 и минаваме към 171 ниво. Манчестър Юнайтед срещу Норич. На Крейвън Котич е този матч. Норич повежда в 24-та минута. Извеждаш пас тук. Ще бъде ли достигната топката? Не. Вратаря успя да я лови. Това е възможност, страхотна възможност. Удар. Какво спасяване обаче? Брилянтно спасяване. Нов удар. Тук обаче няма как да бъде спасен.
Отново трябва да бъде минат с 3 звезди. Нивото. Трябва да вкараме топ корнер. Ето. Тук вече трябва да бъде минато с 3 звезди. И минаваме към 172 ниво. Манчестър Юнайтед срещу Борусия Дортмунд на полуфинал в Шампионска лига. Ще можат ли дяволите да стигнат до финал? Тук обаче Дортмунд в 52-та минута побежда. Ще може ли Манчестър Юнайтед да изравни не с такъв тъч? Възможно ще има ли красив гол? Ох, какъв гол! Без какъв гол! Нямам думи. Изобщо нямам думи. Сега паса е за мен. Но защитата на Дортмунд се справя. И първия гол отново трябва да бъде минат. Ще вкарам ли отново такъв гол? Не. Все пак имам удар. И това е спасяване. За съжаление, сърцата ми свършиха. И това ще бъде за трети епизод на Score Hero. Утре, може би, като кача следващ клип, ще се опитам да е на нова игра. Ще се опитам да е нова поредица. А и както виждате, не ни остава много, докато минем 9-ти сезон, но ни трябват още зди. Затова, довиждане от мен и до скоро.